Здравейте! Темата на това видео са Media Queries, или иначе казано, как да направим нашия дизайн responsive. Какво означава един дизайн да бъде responsive? В интернет има много схеми, подобна на ето тази, на която се вижда как под различните устройства, в случая PC, таблет и телефон, един и същи сайт се отваря по три различни начина. В смисъл, с три различни лейаута. Виждате как под настолния компютър тези иконки долу са изведени в един ред и са 5 на брой. Тук също са 5 на брой, но са с по-малки размери, докато в Mobile View през телефона те са изнесени в по-големи картинки и стоят по една наред. В общи линии тези неща се правят с Media Queries в най-нормалния случай. И сега, за да ви покажа как работят точно Media Queries, ще се върнем на демото с регистрационната форма, която направихме по-рано. Така, това е стила, т.е. това е CSS-а. Нека го отворим. Така, идеята на демото, което ще направим, е следната. Когато намаляме екранът, т.е. когато смаляме браузъра, намаляме резолюцията, така да се каже, искаме да има в определени моменти промяна на някакви стилове. Точно това съм направил тук, за да ви покажа как точно се получава това нещо. Сега обаче ще изтрия тези стилове, които съм добавил и ще получа просто една бяла страница, която при Resize не се променя по никакъв начин. Как се пишат Media Queries? По принцип стоят последни в кода. Хубаво е да си слагате едно коментарче такова за участъка от CSS-а, където пишете Media Queries, а и за всеки различни стилове, които обособяват дадено нещо. Слагате кльомба и пишете Media. Тук стои типът Media. Пишете Screen, за сега го приемете, че е така. И в скоби пишете Max Width, да кажем 1024 пиксела. И сме готови да пишем нашите стилове в момента, в който широчината на браузъра е по-малка от 1024 пиксела. Screen ни оказва какъв тип да е точно Media Query-то. Имаме различни видове. Да видим къде можем да намерим списък с тях. Мисля, че в Wikipedia ги имаше. Да, ето ги. Това са медийните типове. За момента ви интересува само Screen. Сега, това, което ще ви покажа като демо тук е как просто ще променяме цвета на бекграунда на бодито. Намалям резолюцията и в един момент бекграунда става червен. Кой е този момент? Това е когато резолюцията на браузъра ми е 1024 пиксела по широчина. Както сме задали Media Screen, т.е. Media Query-то, така работят тези стилове при ето тези зададени размери. Сега ще си напиша, всъщност ще си копирам това Media Query, само че с максимална широчина 760 пиксела и ще кажа бекграунда да стане жълт. И виждате в момента, в който резолюцията стане по-малко от 760 пиксела, аз получавам жълт фон на бодито. И сега, за да си направим още едно Media Query, копирам си същия код и казвам под 440 пиксела, нека фонът бъде черен. Така. И виждате как вече имам различни стилове, които се проявяват след определени breakpoints. Тоест точки, които съм определил аз самия чрез Max Width. Нещо, което е допълнително и сега ще ви покажа, е как това нещо може да го анимирате. Не, че ще ви се наложи така задължително да го правите, но все пак по този начин вижте как имате преливка на цветовете. Ако карате по видеята наред, предполагам сте видели вече за Transition, едно от предишните го бях показал директно от сайта на W3 Schools. Transition тук ни казва за една секунда да се променят всички стилове, които опитвам да задам, в случая само бекграунда на бодито. Но с това ще приключим до тук и ще си отворя нови файлове, които вече имам създадени.
HTML файл media.qdemo и един файл media CSS. Свързал съм CSS с HTML-а. И сега да ви обясня идеята, която ще опитаме да сътворим, така да се каже. Ще имаме един хедър. Този хедър, тук ще има едно лого и тук ще стои някаква навигация. Когато размерът на браузъра, т.е. резолюцията на браузъра стане горе-долу такава, ние ще пожелаем логото да стои тук най-отгоре центрирано, а елементите от менюто да се разположат на 100% от екрана, по този начин. Така, когато отворим нашия сайт през мобилен телефон, ще получим една така доста симпатична визия за дизайн през мобилен телефон, а когато използваме лаптоп или настолен компютър, ще получаваме разгънатата версия на нашия хедър. Нека първо си направим структурата на HTML. ID header, вътре ще си сложа един div, който ще бъде с ID, logo holder да кажем, и вътре ще си сложа картинката, която разбира се трябва да бъде линк до самата страница mediaqdemo.html. Ще затворя линка и вътре ще си добавя картинката, която се намира в папка image и е logo png. Алтернативният текст ще бъде logo. Така, до тук няма нищо сложно, остава да се направя навигацията. Nav, UL, li, 5 лита на брой ще имам, които ще бъдат линкове. И сега като натисна табулация ще получа ето тази структура. Това нещо го няма по дефолт в Sublime, това нещо се нарича Emmet. И когато го потърсите в Google, може да видите как да си добавите Emmet, по какъв начин да го използвате. Много е полезно, ако успеете да свикнете с синтаксиса му. Така, тук тези линкове не знаем къде ще водят, така че просто ще ги направя по този начин. И ще си кръстя тези неща. Item. Всъщност. Добре. 2, 3, 4 и 5. Хубаво. До тук имаме ето това нещо. Очаквано. Не е нещо, кой знае какво. Сега, на хедъра, първоначално искам да задам някакъв бекграунд, който ще бъде черен, да кажем. И ще получим нещо такова. Нека обаче да направим структурата на хедъра както трябва. Лого холдера трябва да бъде флотнат в ляво. А основното ни меню, main меню, което още обаче не съм казал кое е, ID main меню, да бъде флотнато в дясно. Рефрешвам и получавам нещо такова, което също сте малко чупено. Тук винаги си проверяйте дали използвате едно и също ID, защото се получават доста гадни грешки понякога. Така, сега, ето вече нещата изглеждат наред. Така, първи въпрос, защо изчезна фона? Фона изчезна, защото когато използваме float, ние трябва да направим едно задължително нещо, за което сме говорили вече, и то се нарича зачистване. В някои от предишните видеа обяснявам доста подробно какво е, защо се прави, как се прави и защо се пишат ето тези трите неща. Ето, че получихме обратно фона. Нещо, което мисля, че обясних също в едно от видеята, е следното. На всички блокови елементи, които съм използвал, аз трябва да анулирам стойностите. За padding и за margin. Div, nav, ul, li, мисля, че това са всички. Padding 0. Ако го напиша правилно, естествено. И margin също 0. Рефрешвам. И вече нямаме разстояния, които са сложени от браузъра. Така, хубаво е да започнете CSS файла с такова анулиране, защото браузърите по подразбиране, както споменах, си слагат някакви техници от отстояния, които принципно вас ви бъркат в сметките и се получават кофти непредвидени резултати понякога. След като сме направили лого холдера, нека първо да си направим обаче тази картинка по-малка. Тя се намира в лого холдер и е image. Така че ще му задам моите 160 пиксела. Рефрешвам. Добре. И нека да му сложим малко разстояние от горната страна, за да не е толкова забито. 22 пиксела. И добре, горе-долу. Сега, това нещо, което ще добавя обаче е един div с клас wrapper. Вече би трябвало да знаете доста добре какво прави този wrapper. Той ще държи самото съдържание
и ще го сложим с цел да управляваме именно Media Queries после. За начало ще кажем той да бъде 960 пиксела и да бъде margin no auto. Той да стои в центъра. По този начин аз получих един рапър, който държи информацията ето тук вътре. И тези полета отляво и отдясно стават празни. Сега, следващото нещо, което ще направим, е да си оправим менюто. За да оправим менюто, имаме първо ето тези булети, които трябва да бъдат разкарани. Те са от list style на unordered list. Дали ще напишете list style или list style type, няма значение, работи по един и същи начин, булетите изчезват. Следващото нещо, на main менюто, всички лита, т.е. всички list item, да им кажем да бъдат фолднати вляво. Готово. Остава да направим разстояние между тях. Падим 24 пиксела, 12 пиксела. Вече знаете, предполагам, какво означават тези неща. 24 е разстояние отдолу и отгоре, докато 12 са разстоянията отляво и отдясно. Така, до тук всичко изглежда добре. Дайте само да сменим цвета на линковете. Main menu, color, бял. Това не е бял, това е черен, естествено. Така, бял, готово. И сега вече започваме да се чудим какво правим в случай на промяна на резолюцията. Намаляме екрана и до този момент всичко изглежда добре. Продължа ли да смалям обаче, вижте какво се случва. Тук отдолу се появява един скролер. Този скролер е тук, защото нашия рапър е с 960 пиксела width. И тези 960 пиксела в момента не се побират тук. Това, което мога да направя, е да си напиша Media Query, което да коригира този проблем. Media Queries. Както казах, пишете си ги в такива коментарчета, преди да започнете да пишете самите стилове. Така, Media Screen and Max Width. Казахме 960 пиксела. И тук вътре сега трябва да напишем коригираната стойност за рапър. Нека да направим width му да бъде 760 пиксела. И сега вижте как в един момент нещата се пренареждат леко и това идва именно от тази промяна, която направихме в Media Query. Сега, когато намаля още, в този момент, който всъщност представлява 760 пиксела, рапъра отново не се хваща, затова трябва да го коригирам наново. Копирам си това нещо, за да не го преписвам. И тук вместо 960 пише 760. И ще кажем рапъра да бъде с 540 width. Получих това нещо. Ето го отново брейкпойнта и предишния брейкпойнт. Тоест първи, втори за двете Media Queries. Сега, какво ще се случи обаче, когато продължа да намалям резолюцията? Т.е. когато стигна този момент. Тези айтеми трябва да слезнат всяко на нов ред. Тази картинка трябва да иде в център. Нека започнем с писането на query-то. Така, максималната ширина, досещате се, ще бъде 540 пиксела. Рапърът вече няма нужда да бъде обособяван, ще го направя просто 100%. Така, в този момент нещата вече започват да приличат на нещо, но това е фикснато само защото логото е флотното в ляво, а навигацията в дясно и по този начин те не могат да стоят едно върху друго или пък да излизат от съдържанието на страницата. Това, което трябва да оправя сега, е да кажа лого холдърът да няма флотване, т.е. float none. Main менюто също не трябва да има флотване. И последното нещо, което не трябва да има float, са самите main меню, са самите list item на менюто. Тоест, ето тези неща тук. Когато им кажете да нямат флотове, виждате как те застават по едно наред. И сега вече спокойно мога да им кажа широчината им да бъде 100%, т.е. да вземат целия екран. И освен това, да им кажем, нека бъдат центрирани. Получих нещо такова. Сега нека и логото да го центрираме. На лого холдера му казваме Text Align Center по същия начин.
И до тук всичко е окей. Получаваме обаче отново едно слайдерче такова, което ни казва, че нещо май не е много окей. И почваме да се търсим грешката. Когато кликнем с десен бутон Inspect елемент, виждаме, че тук имаме някакъв падинг. По принцип тези проблеми винаги са следствие на някакъв падинг или марч. Махам го и виждам, че вече скролерчето го няма. Явно падинга, който сме оставили отляво и отдясно, прецаква нещата, така че трябва да го фикснем. По какъв начин? Ами, тези 12 пиксела мога да ги разкарам и да оставя 24 пиксела и 0. Виждате как вече няма такъв проблем. Тоест, ето тук в това Media Query, което писахме последно, да си напишем padding, 24 пиксела и 0. Тоест искаме padding top и padding bottom да се запазят, но right и left да изчезнат, за да не ни се чупи дизайна по този начин. Вижте как това нещо важи единствено и само за ето този момент, когато резолюцията е по-малко от 540 пиксела. Увеличили се, разстоянията, които имаме отстрани, съществуват. Те са там и сякаш ето тези стилове изобщо ги няма. Това е характерно за Media Queries, че те преливат един в друг. Сега, друго нещо, което можем да направим е вече да се заиграем леко с дизайна, да кажем Main Menu или при Hover, да си смени бекграунда на някакъв сивичък. Да, по този начин. И фонът, т.е. цветът на буквите, Main Menu или Hover, да стане такъв някакъв тъмен. Например, добре, ето така. И по този начин виждате как получихме някакъв така доста симпатичен nav, който ще изглежда сравнително добре на мобилни телефони. Когато разширя повече от 540 пиксела, получавам старата версия на навигацията. Разширявам още, рапъра се преоразмерява и по този начин при всяка една резолюция аз имам различен изглед и общо взето под каквото и устройство да си отворя сайта сега по този начин написан, той ще изглежда достатъчно добре и достатъчно прегледен. Пак повтарям, най-важното нещо, което трябва да запомните е, че тези Media Queries преливат една в друга. И като цяло, винаги в Media Query, което се отнася за най-малък размер, има най-много промени. Защото принципно под телефон, когато се разглеждат сайтовете, те изглеждат най-различно. Това беше като теория и код от мен за това видео. Това, което ще ви препоръчам да направите, е да си препишете целия HTML и целия CSS, който написах тук. Да поразместите малко нещата, т.е. ей тук да си поиграете в Media Queries, да опитате да си добавите нови ефекти, така да се каже, нов лейаут, ново пренареждане дори. Защо не и нови breakpoints? Тоест, примерно тук при 820 пиксела може да измислите да се случва нещо различно, например да променяте цвета на хедера или нещо такова. Просто се заиграйте, за да видите как работят нещата, защото без да го напишете няколко пъти няма как да го разберете. Ами, това беше всичко за това видео. За Media Queries ще продължим да говорим и по-нататък в следващото видео, в което вече ще хванем един по-приличащ на дизайн сайт, защото това, което правим в момента са просто някакви отделни елементи. Някакъв дизайн, който си има header, footer, основни части и в общи линии там вече ще съберем абсолютно всичко, което сме разгледали в предишните 17 или 18 видеа станаха вече. И като цяло ще видите вече защо всъщност ги учим всички тези неща и за какво са ни нужни.